Какво собствено стана на 3 март? В крайна сметка ние няма защо да крием горчивата историческа истина, че първи падаме и последни сме освобождани или сме се освободили от една чужда, враждебна власт. Този факт, вместо да се крие, вместо да се замълчава, да се заобикаля, да се гримира, трябва да бъде обяснен в своя път към Средна Европа. Напора на османските турци е най-силен в тази посока по простата причина, че тя е най-кратката. Османската империя започва да отстъпва чак от края на 17 век от стените на Виена и от Будапешта, но се окупава дълбоко в източна част на Балканския полуостров, която по-късно ще бъде назована Европейска Турция. Злата участ на България беше, че тя, българското население, контролираше най-плодородната част от полуострова. Особено тогава, когато ставаше дума за жито. И в същото време съвпадаше с основния стратегически мост, по който Турция се защитаваше от начало от Австрия и после от Русия. Двата нейни стратегически врагове. Австрия през 17-ти, Русия през 18-ти и 19-ти век. Това означаваше, че в българските земи бяха концентрирани най-елитни турски части. Като боеспособност, като крепостно строителство, от Видин до Никопол и до Силистра, като опитна администрация и в същото време, поради плодородието на земята, българските селяни не живееха в такава изтощаваща бедност, каквато живееха румънските или сицилианските или ирландските селяни. Това от една страна правеше трудна национално-освободителната идеология и пропаганда. От друга страна, освобождаването на българите беше най-мъчният проблем за европейска Турция и за европейските велики сили. Един наблюдател, журналист, беше сравнил историята на източния въпрос, специално на Балканите, последният начин. Казва, да създадеш независима Румъния, да създадеш независима Черна гора или Сърбия или Гърция. Това означаваше да отсечеш един от крайниците на европейска Турция. Но да създадеш държава България означаваше тази империя да бъде поне в Европа обезглавена. Това до голяма степен обясняваше защо нашите освободителни усилия бяха тъй условно сравнителен план слаби по мащаб и редки като проява. Нямаше как, при особеното разположение на българските земи, нямаше как нито да се пренесе оръжие. Широки пространства от Дунава до Стара планина и от Егейско море до Рила и Родопите. Нямаше никакво българско представителство, нямаше религиозна институция, която да представи и представлява българите. Помнете какви беха съдбите на четите, които преминаваха Дунава. И форсират Дунава, вече има телеграфи, съобщава се, тръгва потеря по тях и да, досещате се. Значи идеята беше, че тук беше концентрирана най-желязната хватка, най-свирепия похлупак на турското управление. И не случайно половината от сърбите живееха в Австрия. Цялото Хърватско живееше в Австрия. Половината от гръцките острови бяха свободни по статут, само Крит и Кипър. Черна гора не трябваше никому със своите чукари и планини. И беше лесно там да се запази една условна автономна власт.
Черна гора, затова и беше независима почти през цялото това време. Румъния граничеше с Австрия и Русия, с сухопътна граница, която даваше възможност да се транзитират и оръжия, и литература, и прочие. Само българите бяха оставени в това невъзможно положение. Нещо повече, до 1870 година нямаше една институция, която да бъде представителна за българското население, което беше най-многобройното в цялата източна част на Балканския полуостров. Можеше спокойно някой недобронамерен пътешественик или учен дори да премине от Солун до Лом и да каже, ма тук няма българи, защото църква да се пееше на гръцки, учреждения да се говореше на турци, на турски, по пазарите се говореше на арменски и гръцки, и турски, и еврейски. И трябваше много добронамерени разкрития, за да се види, че там живее един народ, който има изконни заслуги и приоритети в историята на славянската цивилизация. Значи, онова, което наричаме днес геополитическо положение на България като позитив, фактически то затрудняваше нейната национална еманципация. И затова тя дойде толкова късно. Но именно на фона на тази особеност изпъква героизма на нашите национални революционери. Както казва Странчета в своя прословут тост, имоти ли ние зарезахме собствените си имоти в българско? Разбира се, имотите са били там. Една тепавичарница най-много или някоя къщичка. Но така или иначе не беше толкова социалният въпрос, аграрният въпрос, колкото това България, както е казал възрожденският поет, да бъдем пак каквито бяхме. И поради това, дори и малкото героични усилия на българите оставаха забвение. Нямаше по време на Видинското въстание 1850 година, няма консули, няма журналисти. Една масова акция в цяла Северозападна България остана почти неизвестна. Априлското въстание нанесе този морален колектив. Повече или по-малко случайно, слуховете за кланетата стигат до Цариград и оттам по европейските столици. Пресичат Атлантика. В цяла Средна и Западна Европа се заговаря за българските страдания. Цяла Средна и Западна Европа започва с изумление да открива, че това са били не само християни, ами книжовници тогава, когато ние не сме съществували като държава изобщо. Да, можем с голяма благодарност да се обърнем към онези благодетели на българите в Западна Европа. Виктор Юго, Гладстон, Чарлз Дарвин, Оскар Уайлд и прочие. Но, те щеха да ни направят само едно чудесно погребение и нищо друго. Можеше и да страда европейската интелигенция от това, че отново българският народ щеше да остане пороб. Но трябваше някой с оръжие в ръка да прогони турците. И то в една война, в която не се знаело кой ще победи. Днес ви разбрат колко бе за една бройка Русия щеше да загуби във войната, как били силите еднакви, как даже турската армия по-добре въоръжена и прочее. Смея ли да попитам кой е побеждавал Турция в единичен двубой? Единствено Русия. Нито англичаните, нито французите, нито прусаците. Така че тези иронични бележки, как за една бройка, войната щеше да завърши с победа на Турция, не означава, че тази победа на Русия е маловажна. Но има и нещо друго.
Това беше най-честната война в историята на целия 19 век в Европа. Това беше война на вярата. Това беше победа на вярата. Това беше война, която се различаваше от това, което Русия се отиваше в Самарканд и в Бухара. Или Бухара, не знам къде е ударението. Търново и Плевен и София не бяха нито Самарканд, нито Средна Азия. Войничетата, които форсираха Дунава, виждаха, че един народ отсреща първо се моли на същия Бог, по същия православен начин. Второ, че казва любов, мамо, хляб. По един и същи, на един с една и съща дума. Второ, че този народ не е до голяма степен изтарекатен от това, че има някакво дребно имущество. Че този народ заслужава да бъде свободен, дори и да се пролее кръв. Днес пак ви разбрала, че Русия имала имперски интереси. Хубаво. Коя държава по това време от ранга на Русия няма и не провежда имперски интереси? Ме извинявайте, имперска държава по това време е Белгия. Имперска държава по това време е Холандия. Защо Русия да няма имперски интереси? И това едва ли не да е негатив за характеристиката на тази война. Ми извинявайте, понекогато имам чувство, че нас, българите, ни е срам, че са ни освободили руснаците. Това не е много комплементарно. Не за всички, разбира се. Но кажете ми, коя друга страна от ранга на Русия няма, понеже ставало дума за панславизъм. А нямаше ли Пакс Британика? Нямаше ли пангерманизъм? Да не говорим за френската колониална идеология и прочее. При нас се приема също, че Русия едва не е длъжна да освободи българите. Защо и откъде на къде? При нас се приема едва не, че веднъж взела с нашето освобождение, Русия трябва отведнъж да освободи всичко. Да ни поднесе тортата на нашата териториална цялост. По това време нито една балканска държава не беше изцяло обединена в собствените си етнически граници. Такъв манталитет не е много за уважение от този, който го проявява. Защото дори и в царска Русия, онези революционери и анархисти, които стреляха срещу Александър II и после ще го убият с бомба, и те желаяха най-сърдечно и искрено в тази война специално победата на руското оръжие. Това бе, ще ви дам само два примера по-нататък за оценка, за сравнение. Когато в края на 19 век Америка без един изстрел освобождава сиреч и спръжди испанците от Куба и Филипините, в конституцията на Куба има член, който разрешава на американските армия в случай на безредици да влиза в Хавана и в Куба без разрешението на правителството. Нещо правено два пъти преди Втората световна война. Ще ви дам друг пример. Когато Наполеон в края на 18 век, преди 100 години, освобождава Италия от австрийците, цялото продоволствие за армията беше реквизирано безплатно от местното население. Руснаците си плащаха всичко за продоволствието по време на тази освободителна война и някои от това, това българите дори забогатяха. Така че всичките тези приказки, за всички тези съмнения, всички тези конюнктурни деформации, не казват простата, великата истина. Една война и една политика се оценява по резултатите. Най-сетне на европейската карта се появи държавна, а не само етническа, държавна единица с името България.
Не беше най-голямата тя. Било блъв Сан-Стефанска България. Ми дайте чуш такъв блъв. Естествено, че е било ход, за да създаде повече пространство за отстъпки. Естествено, че Сан-Стефанска България до голяма степен дублираше по обхват това, което беше решено 1876 година в Цариград от посланица там. Подробност. Но да ми кажете, че било театър, че било шегичка, че на шипка нашите щеха да победят цяла Турция и без генерал Радецки. Добре, може би да, но доколкото знам, командващия на българското опълчение не се казва Джон Смит, а се казва генерал Столетов. Нали? Значи, ако е било друга акция, да плюем върху гробовете на опълченците, защото те са сътрудничили на една армия, която идва да ни покори, да ни направи за Дунайска губерния. Какво правят руснаците, след като създават България? Качват се на шлеповете и си тръгват. Остава една църква тук и то по-късно. Къде са банките? Къде са базите? Къде са ЖП линиите? Къде е командирането? Ми след 6 години, 7, Самболов им се опъва, че ако е било толкова заложена тази коварна идея да има за Дунайска губерния, как е възможност на 6-7 години България дори да скъса дипломатическите отношения? Една позорна страница, между другото, както и беше позорно, че се бихме в Добруджа, но това е друга тема. Ние днес сме дошли да се преклоним пред един велик исторически подвиг. Нас не ни интересуват какво ни внушават в момента. 1915 година, преди да се присъединим към австро-германския блок, също казаха, че не сме славяни. Също имаше такава литература. Когато бехме в война, по време на Първата световна война, свети Александър Невски беше преименован. А една-две години, дядо Домитиан сигурно знае, дори не се споменаваше в църквослуженето, не се споменаваше името на императора, на цар освободител. Но това свърши. И да ви кажа още едно нещо, тига да не съм ви отекчил. Онези, които сте ни поощрявали да се противопоставяме на Русия, в крайна сметка са се съюзявали с нея и англичани, и французи, и американци. Може да са се радвали на нашето русофобство, но тайно са ни презирали. Слава Богу, че много повече от българите са се държали по друг начин. Затова 3 март е нашата изначална вселена. Като казват, ама от Сан-Стефано до Берлин колко се случи? Добре, подарява ти една държава, малка. Хайде извърви пътя вече от Берлин до Сан-Стефано. Русия не беше дължна нито да освобождава България, нито да я спасява тогава, като 13-та година сме в състояние на война с 4 балкански държави. Как да удовлетвори тя нашите искания при положение, че те се скара с 4 балкански държави? Така че, тук не става дума за раболепие. Ние не говорим за подмазвачество. Ние говорим за една историческа благодарност, която е изразена с над 400 паметника на руските войни. Знаени и незнаени България. И когато ние кажем 3 март, че е край на една война между две империи, ние можем да кажем, че в редиците на руските богатири и на нашите опълченци са крачили и сенките на нашите въстаници, четници, нижовници, нашите мъченици. Те са разбрали най-сетне, че не са загинали мърци. А за онези, които се опитват в момента в демитологизаторски усилия, ние казваме, единствената война в историята на 19 век, вън от граница на Русия, се нарича освободителна и това е войната донесла свободата на българите и техното избавление.